няма да се получат така, както вие си ги представяте. Отгоре гледат под лупа всеки един кредит, който отпускаме, а вие ще ме извинявате, не отговаряте дори на минимума условия. И бих си изненадал някоя сериозна банка да приеме искане като вашето. Например, без имущество, без някакви гаранции, с които да обезпечите един евентуален заем, и се струва наистина доста сложно да ви дадат каквито и да е пари. Айде, сложно, па не е невъзможно, бе. Не, вижте, не казвам, че е невъзможно, но вие искате значителна сума, а гаранциите, които предлагате, не покриват риска. Да, всъщност, вие не предлагате нищо, което да изглежда като гаранция. Сега, друг е въпросът, ако решите да опитате на някое друго място или, как да се изразя, извън системата. Какво? При лихварите? Да, само изобщо не ви ги препоръчвам. И през ум не ми минава, те тия са кожодери. Напълно сте прав. Чакайте сега. Чудя се обаче, ако вие ми дадете нещо като препоръка, ако ходатайствате отгоре за мен и кажете, че лично се доверявате на този клиент, т.е. на мене, нали? И че аз, независимо, че не изпълнявам всички условия по този заем, няма да изложа на риск банката, че ще върна парите, защото съм добър клиент, удолюбив, порядъчен и така нататък. Тогава за слупите, с които гледат молбите, може към моята да се отнесат малко по-великодушно, а? Да, но имаме проблем. И то какъв? И това е нещо, което се опитвам вече да ви го внуша от известно време. Проблемът е, че аз не мога да ходатайствам за вас. Нямам причина да го правя и не мога да твърдя, че вие сте порядъчен клиент, защото вие не сте клиент на нашия клон и ви виждам за втори път през живота си. Нито мога да ходатайствам за вас, нито да казвам каквото и да било. Аз просто не ви познавам. Вярно да ама. Нещата си личат веднага от пръв поглед. Ползвайте интуицията си. Не, нямам такова нещо. Сигурен съм, че имате, макар и да е съвсем мъничка. Айде сега. Не, нямам и не желая да имам. Хубаво да има, веднага се вижда, че аз не съм някой. Не, нищо не се вижда. Вижте, тук не работим с някакво виждане или с интуиция. Тук работиме с документи, с цифри, с данни и с факти. И дори да не ни бяхте съвършено безразличени и да имахме във вас пълно доверие, ние нямаше как да... Вижте, отпускането на потребителски кредит се придържа към едни строго определени правила и е срещу гаранции. Имате думата ми, бе! Тя е моята гаранция, бе! Да, вашата дума е... Извинете, не искам да кажа, че вашата дума е лишена от всякаква тежест. Напротив, все има нещо там, което да тежи малко или много. Аз ви обясних как стоят нещата. Спешно е. Упражнете правото си на лична преценка, бе! Не мога! Упражненията са за фитнеса, а тук не бива. Вижте, длъжен съм да се съобразявам с регламента. Вие знаете ли какво е регламент? Да, поне така си мисля. Така, сега. Това означава, че нямам право на изключения. Чакайте. Дори някое микроскопично изключенице при извънредни обстоятелства. Добре, ще ви го обясня малко по-простичко. Ако с вас се познавахме от детската градина и вие ми бяхте дори родния брат, аз и от тази сума да зависеше вашето здраве, вашето щастие или дори самият ви живот, аз нямаше нищо да мога да направя, защото вие просто не отговаряте дори на минимума условия за отпускане на нито на този, нито на който да било друг кредит. Това е. Точка. Просто това е. Точка. Съжалявам, но това е положението. Регламента. Именно. Топа регламент са. Сега, ако нямаме какво да говорим повече, може да си вървите. И казвате, че няма шанс да си промените мнението, така да? С документация като вашата? Не, абсурд. Тая ми е единствената. Значи няма какво повече да говорим. Само, че може би аз не бях достатъчно. Приятелю, както вече знаем, не всеки вятър е попътен. Красива метафора. Благодаря. Сега, ако няма какво повече, може да си вървите. Това на снимката някой от вашето семейство ли е, жена? Извинете, имам работа, чакат ми други клиенти. Хубава жена. Моля за последен път,
Ако обичате, Ама... веднага да постъпите. Чакайте, не ми отговорихте на въпроса. И не възнамерявам, веднага излизайте от кабинета ми. Добре, бе, само така от любопитство. Вашето любопитство няма абсолютно никакво отношение към моето семейство. Не. Друго имах предвид. Не. На въпроса, който не ми отговорихте по-рано. Ако ходатайствате за мен, че има вероятност да получа кредит, а? Мисля, че вече ви отговорих. Нито имам намерение, нито имам желание да ходатайствам за вас. Вие сте директор на кредитен отдел, все пак имате някакво поле за самостоятелно действие си. Имам поле! Естествено, че имам. Обаче, не възнамерявам да го използвам за вас. Сега ясно ли се изразих? Да, вие си изразявате повече от ясно. Слава Богу. Да. И какво? Кредит? Не. Мисля, че бях достатъчно ясен. Слава Богу, разбрахте ме, може да си вървите. Моля ви се, тези пари ви трябват, може би аз... Да, разбира се, моля ви се, ако обичате. Моля ви се, тези пари ми... Може би аз не бях достатъчно ясен. Вие, навярно, бихте могли да помогнете с напа. Не? Да, разбирам. Вижте, в моя случай нещата са различни. Аз ви го казвам. Вижте, не мога да разбера. Какво очаквате да разбера в момента? В моя случай нещата са различни, защото вие, ако не ми дадете този кредит, аз ще бъда принуден... Не предпочитам така да не става. За никого тези неща не са приятни. Вие не ми давате друга възможност. Сам разбирате, нали? Отново, не разбрах какво очаквате да разбера в момента. Че ме карате да вляза в силова роля. Каква роля? С две думи, ако не ми дадете този кредит, аз ще спя с жена ви. Моля! Да, ще я превъзте, ще си легна с нея. Ще си легнете с жена ми, така ли? Чудесно, прекалихте. Обаждам се в полицията. Вие какво си помислихте? Аз няма да я упоявам, да я изнасилвам. Чакайте малко, бе. Аз ще я превъзтя. Ще я превъзтя с цялата си деликатност, на която съм способен. Тогава, като звъните в полицията, ще видим кой повече ще пострада от тази работа. Боже, Господи, не мога да повярвам. С тази идиотщина, която изръсихте току-що, възнамерявате да ме изнудвате, така ли? На думата натиск бих си спрял по-добре. Ултиматум, заплаха са твърде груби думи, но натиск да. Не бих сторил нищо нито на вас, нито на жена ви, нито на когото и да било друг. Между прочим, повечето рогоносци биха били много благодарни, ако някой време им каже какво ще им се случи. Чакайте малко, един момент. Боже, не мога да повярвам, че водя този разговор. Какво? Да ви? Какво е това? Някаква скрита камера ли е? Как така скрита камера? Да, няма какво друго да бъде. Не е ли са ви да ми погодят някакъв номер? Аз съм напълно сериозен. Аз не си играя с парите като вас. С парите сега не бива. Искате да ми кажете един вид, че ако аз не ви дам кредита, тогава вие... Да, ще си легна с жена ви. Ще я превъзтя. Имайте преди, че аз не съм по майтапите, но поздравления, вие успяхте. Боже Господи, щял да си легне с жена ми, щял да я прелъсти. Все едно ми съобщава, че ще ходи да изпие една биричка, след като си тръгна от тука. И как ще го направите, ако мога да попитам? По обичайния начин. По обичайния начин. И какъв е той, ако не е тайна? Не. Някой ден съвсем случайно я срещаш. Задаваш и въпросчи. След някой друг ден пак я срещаш, потвърдаш някоя шегичка, от дума на дума, от лав на лав, те нещата сами се подреждат. Да. Като от лав на лав, от дума на дума и то нещата стават. Но това е фасулска работа, разбира се. Изглежда елементарно, обаче все пак това си е процес. Понякога е по-дълъг, понякога е по-кратък, като всичко останали процеси, бе. Да. Имах си аз и процесите. Чакай сега малко, искам да ти кажа, че същността е, че аз притежавам дар. Специален дар. Умея да се харесвам на жените, знам как да се държа с тях. И те моментално го долавят. Да. И как го долавят с антенките си? Не.
с интуицията си. Фамозната женска интуиция. Именно. Добре, стига толкова. Приятелче, ти сигурно имаш наистина много време за губене, обаче аз съм тепърва в началото на работния си ден. И аз съм оперирано чувство за хумор. Изобщо не съм по майтап. И също така нямаш и представа какво може да ти се случи, ако още половин секунда ми лазиш по нервите. Вече сме на ти, така ли? Да, на ти една спонтанна близост се създаде. Благодаря. Остави това. Въпросът е, че изобщо не съм по майтап. Да бе, това го забелязах. Това, което съм обаче, е черен колан по карате. Черен, това е много, нали? Много е. Представяш ли си какво може да ти се случи? Чакай малко, това заплаха ли е вече, а? Не. Напротив, това е просто част от нашите преговори. Значи все пак преговаряме. Не. Не преговаряме. Просто ви казвам, че ако се озовете дори на половин квартал разстояние от моята съпруга, дори съвършено случайно да е, така ще смачкам всеки един прешен от тялото ми, така че да ви излезе носа през задника. Съобщавам ви го, известявам ви и не преговарям. Виждам, че обичаш жена си. Още по-добре, така ще стане по-бързо. Айде, ставай! Марш! Изчезвай! Диви гълъбите! Изобщо не съм в настроение да си говоря с откачалки! Не си играй с огъня дори и на шега. Ако някъде те видя близо, където и да е до моята съпруга, не съм от хората, дето звънят в полицията. Сам се оправя. Виж какво? На мене тия неща са ми ги казвали безброй пъти, да знаеш. Аз ти представих ситуацията да какава е, каквато искрено ти я представям. Но ти не ми даваш възможност, запълна си като магарен на мост. Добре, ако не мога да те убедя, като си легна с жена ти, аз ще отида една идея по-далеч. Ще я накарам да те напусне, да се раздели с тебе. Тогава ще се отзовеш на околовръстното, без кола, с една трета от жалката си заплата и ще виждаш децата си веднъж на 2 седмици в уречените от съдята дни. Хайде, довиждане, чао! Чакай малко, стой! Какво каза? За кое? Това, което каза току-що. Да? Какво за кое? Това за гарсонierата по наем. Какво? Това, което каза току-що, е същото нещо, което се случи и с брат ми. На много хора се случва. Да, обаче не всеки живее под наем на околовръстното, за разлика от брат ми. Нямах никаква представа. И какво знаеш за моето семейство? Чакай, онзи ден го прочетох във вестник Вангвардия, че много разведени ходили на околовръстното да живеят, защото там наймите били най-ниски. Затова така не дойде. Не ти вярвам. В лайфстайл, тази розовата притурка по средата на вестника. Слушай какво, момченце, ако си ровил нещо и си мислиш, че ти по този начин ще изкрънкаш нещо от мене, жестоко се лъжеш. Пак ти казвам, не знаеш с кого си се захванал. Черен колан по джудо. Карате! Добре, карате. Жена ми познаваш ли? Още не. А къде живея, знаеш ли? Не е трудно. Влизаш в Google Maps и... И ти това, дето ми го разправяш, че си щял да си легнеш с жена ми, надали очакваш да го взема на сериозно? Надявам се точно така да го вземеш, защото аз още от утре почвам да работя по въпроса. Освен ако не ми отпуснеш заем, разбира се. Боже милиот, не знам просто. Виж, не знам какъв ти е проблем, обаче едно ще ти кажа. Моята жена за нищо на света не би отговорила на авансите на някаква окаяна мижитурка. Спокойно тогава, бе, що се притесняваш? Да се притеснявам? Ти за какъв ме взе, бе? Как изобщо на тебе ти хрумна, че е възможно ти и моят... Извинявай, но тая глупост за красавицата извяра работи само в приказките, ясно ли ти е? И ти трябва да си някакво пълно кукуче да вярваш, че е възможно да се случи наистина там каквото и да казваш, че има. Казах ти, притежавам дар, специален дар. Ако ще да притежаваш и бар, и чар, и фар, и никакъв кяр, това е. Виж какво? Има хора, които умеят да рисуват и такива, които не. Има хора, които умеят да пеят и такива, които не.
Аз скромно умея да се харесвам на жените. Това ми е биологична даденост. Няма нужда да полагам каквито и да било усилия. Как да ти кажа, това е талант, заложба. Добре, ами с този си твой биологичен талант, вместо да ходиш да искаш пари по банките, защо не вземеш да оскубеш някоя богата пенсионерка, така както ти трябва? Мога, разбира се, ма те го знаят, затова ми се доверяват. Аз ако имам нужда от пари, отивам в банката. Защото такъв е реда в нашето общество, ама ето банките отказва да си изпълнят задълженията. Нашето задължение е да даваме кредити на платежоспособни клиенти и то, чието неврони са в пълна изправност, а не на откачалки като теб. Да бе, нямам нищо против, но вие променяте понятието за платежоспособност, както и когато ви изнася. Давате кредити наляво и надясно и не се свините да сложите ръка с всичко, с което са обезпечени. А когато не ви изнася, цепите косама на две, да се види колко е важна вашата работа. Виж какво? Изобщо не съм в настроение да обсъждам макроикономически теми с някакъв си тип, дето разправя, че щял да спи с жена ми. Айде вън с Богом! Именно това се кори проблема. Аз щом съм стигнал до тая крайност, финансовата конюнктура ме е принудила. Неолибералната система ни заставя да вършим неща, които в едно нормално икономическо общество никога даже не бихме си помислили. Боже, така ти хлопа дъската в момента, че ще взема да оглушея. И съжалявам, че точно на тебе се падна, ама все някой трябваше да го отнесе. Наясно съм, че ще страдаш, жена ти също ще бъде шокирана. Виж, брат ти докъде се е докарал. И ти ли искаш да се докараш до там, а? Никога няма да се докарам като брат ми. Чудесно, само да положиш мъничко усилие, а? Не е въпрос на усилие. Чисто и просто, моята жена не е като оная шавлива подлярка с нахами. При брат ти си отида любовта, а? Да, бе, напротив, тя никаква любов не се е вясвала при него, че да си отиде. Още от 100 км си личи, че оная флорца разбира от едно, от корист и разврат. Пак добре, че момчето се усети по някое време, че я разкара, защото безпукната пара го остави гадината. И накрая отгоре на всичко взе, че се хване с вокалиста на групата. Музикантите много се котират. Има предвид с жените, не? Да. Още първия ден, като я видях да се задава и да си върти задника. Но то ми стана ясно, че тя нито го обича, нито някога ще го заобича. От скапания първи ден му го повтаря. Видя ли, че все пак имаш интуиция, а? Да те вземат мътните, бе! Какво се да и ти обяснява? Не е от тебе, аз ти казах, че веднага вдъхвам доверие. Какво ще кажеш? Не знам какво ми вдъхваш, но не и доверие. Виж сега, жените са такива. Понякога може да ги предвидиш, но понякога понасят изненади. Да. Не и моята. Моята жена не понася и не поднася изненади. Добре, то все едно съм и съгласен с тебе. Да, хубава е, естествено, че е хубава. Обаче, както можеш там да се досетиш, около нея винаги са кръжали мъже като мухи на мед. И щом до сега не се е хванала да спи с някой, и като теб, дето казваш, че си пълен с скрити таланти и заложби, безупречно скрити, между другото, изобщо не ти лича. Защо си толкова сигурен? То очевидно, бе, човече, погледни се, ти не си брат Пит. Ако има нещо на този свят, дето да е пълната противоположност на брат Пит, това си ти. Не бе, не говоря за себе си. Що си сигурен, че жената не си е лягала с другия? Просто знам. Какво, плащаш, за да я сведат ли? Не. Глупости, бе, ти за какъв ме взе? Тогава? Тогава какво? Нямаш доказателства, бе. Не, нямам доказателства, но не ни трябват. Има жени, дето всяка седмица изневеряват, а на мъжете им въобще и презумно им минава с съндък. От опит го знае, да знаеш. Моята жена не изневерява. Изне. Какво е толкова смешно? Сам се хвана, с двата крака. Какво имаш преди? Моята жена не изневерява, само дето го казваш просто така, без никакви доказателства. Моля ти се да те... Добре, що може да се довериш на жена си, без да слагаш нищо на другото блюдо на везните? Що не се довериш и на мен и не ми отпуснеш кредита, а? Прав ли съм, а? Да, ама ти не си ми жена. А един нещастен навлек и това тук не ми е бащиния спестовна каса. Не се ли усещаш? Моята жена е познавам 20 години. А тебе те познавам от двете ти посещения тук. И да ти кажа, 2 са ми в повече. Не е важно количеството, важно е качеството.
Сега какво? Това ли искаш да разбереш? Чакай малко сега. Нека да говорим за количество тогава. Вие с каква честота го правите с жена ти? Да, знае си. Ами... с каквато бързина, сила и мощност ни текне. Не бе, просто исках да видя дали количествено вие. За твое сведение, велики ми съблазнителю, и количеството, и качеството са ни предостатъчно. Добре, да кажем, че се случва така, както го казваш. Аз не ти давам кредита. Много ясно, че няма да ти го дам. Но тогава ти, прероденият Дон Жуан, въплатеният Казанова, или по-скоро Дон Домат, ако питаш мен, но карай от мен да минеш. Да. Отиваш ти при моята съпруга с танцова походка, разпръскващ обаяние и изрекал, Да. О, истина ли е, ангеле любовен, тя е прелъстена и обладана от твоя милост. Какво тогава те кара да мислиш, че при такива обстоятелства бих ти дал каквито и да е пари? Тъп ли ги изглеждам? Виж сега. Ти ще си готов на всичко, тя да се прибере. Аз, що ми дадеш парите от кредита, веднага ще ти дам парите. Давам, имаш думата ми. Да, нали? Думата ти. Надявам се така да не се случва обаче. Между другото, аз с Дон Жуан и Казанова нямам нищо общо. Моят подход е доста как да се каже, аз съм доста по-местен. Нима, значи, аз съм обречен и това си е. Жена ми види ли някой по-местен и то без значение кой е той, тя автоматично се възбужда. Шегувай се, що ми искаш, ама да знаеш, че това те чака. Де това те чака, рече Господът свише, во веки веков, амин! Извинявай, ама ти този номер във всички банки ли го изпробва? Не. Чудесно, значи театрото е само за мен. Всъщност бях в 5 банки при 5 кредитни директори. Ама само ти си държиш тук снимката на жена си на бюрото, затова това ми повлия. Ти да видиш. Да. Не се чувствайте виновен, казах ти от неолибералната система. Да, то се знае. То поне ако не е друго, поне е оригинално. Да. То по тази логика аз също мога да... Добре, ами всъщност, ако ти кажа, че по този начин ще ми направиш услуга, че ще му отървеш от нея, ами тогава какво ще се случи с завоевателската ти стратегия? Не е вярно. Не. Ти обичаш жена си, при това от сърце ще полудееш от мъка, ако те не пусне. Моята жена никога няма да ми изостави. Няма значение. Ефектът от раздялата е опустошителен, да знаеш. Аз добре ще я подуча. Тя как се казва, между другото? Няма значение, тя сама ще си каже. Виждам в този случай, че ще страдаш много. Виж, брат си. Не си споменал повече, брат ми. От сега си ви представям двамата на околовръстното да си пържите омлет от 2 яйца на газовия туристически котлон. Какво каза? Кога? Това не е смешно. Кой си ти всъщност? Ама знаеш ме, мисията ми е пред теб. Ти се познаваш с брат ми? Чакай, ти каза, че имаш брат. Това за околовръстното можеше да бъде случайност, но туристическия газов котлон вече не е. Котлон? Верно ли си готви на котлон туристически? Да. Походният газов котлон на брат ми. Ами аз нали бях тръгнал да описвам изпаднал начин на живота. Ма как да ми сложиш вътре газовия туристически котлон? Да. Ало? Жълмен, аз съм. Да. Моля те, би ли оставил пианото за момент? Благодаря. Виж, при мен имам един тип на име... Антони Висенс. Да, Антони Висенс. Клиент. Заговорихме се с него и така се случи, че те споменахме. Какво? Къде живееш? Как живееш? Да. За какво ли не си говоря с клиентите, като съм в офиса? Да. Виж, остави това. Виж сега, този тип е, той е слаб, той е белокост, 50 годишен с... 48, как 50? 48, метра 68 с... Метър и 78. Метър 78, Антони Висенс. Говори ли ти нещо? Откъде може да се познават? Чакай. Откъде може да се познават? Не знам откъде може да се познаваме. Какво казва? Да си свирил в вокално-инструментален ансамбъл камбаните
Не, аз нямам слух за музикант, не ставам как. И аз вече не знам какви говоря. Жоле, моля те, просто зарежи, исках да разбера дали името ти звучи познато. Това е. Да, добре съм. Направо съм супер. Айде, чао. Започвам да изписквам покрай тебе! Чакай, какво бе? Да. Ама, това е? Точно така. Ти ме смяташ за кретен. Не, ни най-малко. Напротив, точно това си мислиш. Ето с тази мисъл си дошъл тук, понеже си го видял този завчер и си казал, че е някакъв пълен идиот и си решил, че ако му кажеш, че смяташ да употребиш жена му по предназначение, той ще се посере от страх и тогава ще ти даде парите. Да, ето точно с такава мисъл си дошъл тук. Обаче, човек идва с такава мисъл, измислена в къщи, само и единствено, ако е сигурен, че срещу него седи някакъв пълен идиот. Не. Виж сега, свикнал съм на абсолютно всичко, от всички тези, които идват тук да ми искат пари. Един коленичи, друг ридае, трети ми целува ръка, жените си разкочават блузите и дечица мигат насреща ми с умърлени физиономии и упърпани дрещи и някак си успяват да запазят уважение. Никога до сега не се беше отнасял към мен като с царя на тапаците. Това е. Ти мислиш, че това е мамка, нали? Моля? Мамка! Чия? Моля? Ти чия мамка току-що? Чакай бе, мамка не идва от мама, бе! Мамка, мамец, нещо с което прилъгваш. Просто не се употребява толкова често, не е навлязла в речника ни тази дума. Някои използват рибари, други лосите ползват мюре и тя не се ползва толкова. Ето сега, примерно, думата правя я ползваме много често. Правя секс, правя бебе, правя. А човек е можел да чини, да върши. Следващия път, като искаш да кажеш да направя, кажи да сторя. Виждаш ли как се отнасяш към мен като с кретен? Ма защо? Този тон, например. Не да казваш да направя, ми кажи да сторя. То поседно странно от някакъв треснат аневризъм в мозъка. Не, аневризма от женски род не може. Просто до тук беше вън. Вън? Сигурен ли си? Да, ми игра се. Айде маста! Повтарям ти всичко, което ти казвам. Не, няма нужда да ми повтаряш. Напълно съм наясно сега какво ще направиш, като си тръгнеш от тук. Първо ще разбереш къде живея, после ще причакаш жена ми край входа, ще я съблазниш със своите стратегии за тъпанари и тогава ще ми съсипеш живота. Ясно? Тези пари ми трябват. Да, хайде сега, всичко хубаво. Още една дума съм. Да, и твоята мамка! Не, с мамка не съм си послужил. Вън! Марш! Когато дареме с жена ти 10 кожи от гърба ти, ще съжаляваш за този ден, в който не си ми повярвал, да знаеш. Не знам, наистина, не знам какъв ти е проблемът. Но едно ще ти кажа. Моля те, единственото нещо, от което имам нужда, което искам е да не те чувам. Никога повече. Върви си, ако обичаш. Значи няма кредит. Не бе, по дяволите! Няма как да ти го обясня веднъж да винаги, че да му оставиш на мира, а обирай си куршите! Единственото нещо, с което ще си тръгнеш от тук, е един календар и една турбичка с нашето лого. Нищо друго няма да изкопчеш от мен. Заклевам ти се! Виж, напълно съм наясно с абсолютно всичко, което очаква злочестата ми съпруга, обаче няма да ти отпусна нито стотинка. Ако ще да ме изтезаваш, ако ще дори да ме затвориш за 4 години в Гуантанамо, там с оранжева или маска или качулка на главата, и денонощно да ме изтезаваш на арабски език, аз никога, под никакви обстоятелства, дори и под въздействието на най-тежките наркотици, забележи, ти няма да получиш и помен от заем. И все пак нещо в тона ти му съмни. Не, просто това не е възможно. Виж, изрекох ти го с пълното съзнание, с най-добри чувства, от все сърце и от дън душа.
Това в Гуантанамо не е маска, е качулка. Даже е качул, защото не е защито за дрехата. Да го знаеш занапред. Аз за себе си нещата съм изчистил, просто исках да ти дам още една възможност, Моля ти се, Господи, спаси ме или ми вземи душата, защо се смята работата в банка за благословия? Добре, бе, обричаш се на страдани. Това е. Хайде, майната ти. Го искаш. Нормалник с ненормални. Такива като него са на този свят единствено и само за да има от всичко по-малко. Ще взема да спусна жена ти. Тази тук на снимката. Ало, здравей, Мил. Аз съм, да. Виж, случи се нещо, как да ти го обясня сега? Добре. Дойде един тип на име Антони Висенс да ми иска кредит. И аз не му го дадох естествено, защото не отговаря на условията. И според мен той ми се стори малко, напълно безобиден. И той каза, чакай сега, ще го кажа с неговите думи даже. Буквално. Той каза, че ако не му отпусна кредита, че той ще спи с теб. Лаура! Там ли си, Мило? Заповядайте. Аз да очаквах да... Много благодаря, че дойдохте. Да. И искрено. Много благодаря. Така, направо ще го карам, направо. Да. Стори ми се, че при нашата среща преди няколко дни бях излишно строг с вас. Да. И, кафенце или пък чай с лайка или пък... Не, водата е достатъчно, благодаря. Нищо друго ли? Не, благодаря. Добре, така, в случая, като директор на отдел кредити и риск, аз имам едно известно пространство, марш за самостоятелно действие. Поле. Точно така, да. Няма защо да го обърта и да го суча. И точно преди това мое поле, аз видях, прецених и реших да ви отпусна кредита, който ми искахте. Леле, вярно ли бе? Да. И не само това. Също така реших, че... Извинете, 3000 евро са буквално до никъде няма да стигнете с тях. Джобни пари. Затова реших да ви отпусна 10 000 евро. 10 000? Браво! Но то това е... Да. Нали това искаше доверие? Ето, подписвай. Ще подпишам, как няма да подпишам? Между другото, аз своя план с женатите първо ще да го задействам, но така е много по-здравословно на нашия чудесни. Да. Виж, не го правя заради плана, който имаш с жена ми, изобщо не се притеснявам от това. Тогава защо? Не ти трябва да знаеш. Нали искаше кредит, подписвай. Да бе, просто дали всичко е наред с книжата? Да бе, да прочети ги ота до я. Просто не разбирам как. Нали ти казах, просто поблъсках си главата, размислих накрая и... Добре, мамка му, какво има толкова за криене? Нали на тебе мога да кажа? Добре, първо на първо. Изобщо не съм се притеснявал, че ти и моята съпруга нещо... Не е това. Но виж, така се получи при мен, че... Намирам се в една много деликатна ситуация. Така се получи, че жена ми ме изхвърля. Айде бе, сериозно? Да, и в известна степен за това е виновен твоят кредит. Да, всичко се обърка след като твоето идване. Виж,
Обадих и се да й обясня в общи линии какво сме си говорили и не знам защо, като взе, че ми се разсърди и като се заинати след това, нещата загробяха още повече вечерта. И накрая ми се наложи да се изнеса. Леле, нямам думи. Ама да знаеш, че аз не съм Знам, не си виновен ти. Не, преди малко се оговарях с брат ми да при него за следващите няколко дни. Само колко докато на Лаура и мине. Но ето сега съм сигурен, че с теб като приключим тук, всичко ще си отиде на място. Брат ти, музиканта. Да, точно така, точно както ми го каза. От днес аз на околовръстно. Да. Брат ми и туристическия газов котлон. Съжалявам, да знаеш. Много съжалявам. Не се ли радваш, че ти отпускам тия пари? Да, ма радвам се, нали се. Да, ще подпиша. Къде трябва да... Тук на края на всяка страница съм ти отбелязал. Да, значи. Точно така, хитър план. Чудесно, жена ти пак ще осъзнаеш, отново щастлива. Тя ще прозре, че ти се променяш. Чудесно, блестящо. Върха, да, браво. Така. Ти подалкаш ли си с мене? За кое? Ма, физиономията ти е една. Така. Ти смяташ, че от това с кредита нищо няма да излезе, че пълно загуба на време. Не. Готово. Айде. Сега да си отворя сметка при вас, за да ми преведете парите или... Не, още не е готово. Чакай, аз трябва да се подпиша. Давай бе, там къде ти е името и бе. Край на притесненията бе. Давай. Прав си. Какво? Прав си. Аз какво съм го видал просто? Напълно си прав. Ма как съм прав, като нищо не съм казал, бе? Ама показа! С отношение. Той е блестящ, той е върха. Очевидно това с кредита нищо няма да излезе. Чакай. Ма не бе, чакай, блестящ, върха, може да съм прекалил малко. Не. Да бе, ти опитай да оттопи глава, не боли, бе, давай бе. Не. Аз виж трябва да съм сигурен. Виж, от 3 дни не съм спал. И не мога да мисля за абсолютно нищо, освен за... Но, очевидно от това с кредита нищо няма да излезе. Чакай ми. Изобщо как ми хрумна. Чакай ти не унивай бе. Хей, можеме, мога, да, ти не унивай, ще стане. Нали ти бях споменал за един мой дар? Който аз нямам, естествено. Не се знае, може да го имаш. Да, напротив, знаеш се. Тя жена ми заради това така бързо ме изсели. Ясно, чакай сега. Да, то е ясно. Тия таланти или се раждаш с тях, или ги имаш, или ги нямаш. И затова те са малко трудно да се предадат като опит. Но пред тебе има изследвани възможности, бе, разбираш ли ме? Май не. Виж, ясно. Ако бях с жена ти, щях да я изоставя и по този начин да я тласна обратно към тебе. Но не е такъв случай. От позицията на моя опит бих могъл да ти дам някои полезни сечива. Сетива? Не бе, сечива, инструменти, с които си върнеш жената. Наистина ли можеш? Ще се помъча. Чакай, сериозно те питам. Да знаеш, обаче, че няма да е... Да. Разбрах. Виж, човече, наистина не знам. Ако знаеш нещо, което може да ми бъде от полза, но то тогава аз мога да и обясня и тогава да се оправим. Именно в това мога да ти помогна. Само, че моят опит, моето ноу-хау, както ти казваш, е измеримо в пари. Аз ще ти помогна на тебе, а ти... Нали? Да. Разбира се. Няма безплатен обяд. И няма безплатен обяд, да. Добре. Става. То така или иначе вече бях решил да действам, така че защо не? Да. Ако ми помогнеш да върна жена си, ако ме снабдиш с твоите сечива, подписвам и кредита е твой. Стиска ми сърцето, значи, какво ще кажеш? Абсолютно. Да. Ама искам да знаеш, че... Да, знам. Сванах. Няма да е лесно. Виж, единственото нещо, от което имам нужда е една читава стратегия. Защото очевидно жена ми изобщо не иска да ме чуе. И... Виж, ти ми дай просто читава стратегия и 10 000 евро са ти в кърпа вързани. Това стратегия е малко бомбастична дума. Бих могъл да ти дам някои полезни съвети. Добре. Давай, говори. Например, смятам, че много е важно да си искрен. Искрен? Да. Да, съм си искрен по принцип. Ама даже много. Ти не я трябва да убедиш, не мене.
Просто казвам, че съм такъв човек. Не я убеди, не мене, казвам ти го. Какво сега? Добре, прав си. Винаги прибързвам. Добре, как тогава да го направя или как да го сторя? Ами, като не казваш като не казваш... Лъжи? Браво, да. Ами, да, пътя към искреността е да не казваш лъжи. Само, че е много важно как поднасяш истината. Много е важно, когато го казваш, да гледаш право в очите. Добре, да я гледам право в очите. Да, друг полезен подход е да й казваш името. Лаура ли? Да, няма човек, който не обича си чува името. Чакай, до сега никога не съм я наричал с някое друго име, като Кати или пък Мария. Винаги съм си я наричал с нейното име. Чакай, дай отначало. Много е важен контекста. Добре, контекстът ти... Значи, поглеждаш в очите, казваш и името... И това е едновременно. Да, знам ли, може и да я хване за ръцете. Как така ли? И чакай и двете. Да. Добре, значи тук стават три неща. Гледане в очите, казване на името, хващане за ръцете. Да. Добре, това го мога. Не се съмнявам. Ами, някоя шегичка? Какво? Шегичка ли? Да, нали онзи ден като беше тук ми каза, че за да разчупиш ледовете, пускаш някоя шега. Да, шегичка. Правилно си забелязал. Но виж сега, това върви пред непознати жени. В този случай леда отдавна се е стопил, батко. Няма какво да се чупи. Да, верно, прав си. Добре, дай тогава да го преговорим или... Не, още по-добре. Дай да се упражним. Как? Ти ще ми показваш, аз ще гледам. Чакай, не знам дали е... И за да разбера как се прилага твоята стратегия. С чужди жени ми е някакси по-лесно, така... Абе, само колкото да хвана ритъма. Добре, хайде. Лаура? Не го направи едновременно. Значи първо ме хвана за ръцете, пък после ме погледна в очите или... Стой, чакай, така ли трябва? Първо да я хвана за ръцете и после да я гледа в очите? Или пък ръцете, така, все едно ще играеме народни танци. Не бе, чакай бе. Просто се пусти по течението, бе, човек. Накъде? Ма накъдето иде, нека чувствата те водят. Чакай, да се разплача ли? Не плачи. Виж това, което ти казвам, това е основата, темелите. От тук нататъка си... Става по-сложно вече! Виж какво, чувствата, това не е някакво нещо определено. Няма там някакви определени динамики. Просто те стъписват, върхлитат. Има някаква магия в цялата тази работа. Чакай магията, тя не съществува в действителност. Виж, колкото и убедително да разрязват някого на сцената, те не го правят наистина. Има някакъв трик, чалъм. Ето, точно това в момента искам. Триковете. И то тези на професионалните илюзионисти. Ти да не смяташ, че като ми кажеш да я хвана за ръцете и да й кажа името и че ще ти дам 10 000 евро. Добре, чакай, има и друг подход. Много е важно желанието. Чакай, това как? Или... Чакай, сетих се. И това трябва да го разбере с очите, нали? Ами да я погледна в гърдите. Не, чакай. Не гледай гърдите и не разплака, моля ти се. Значи, като казвам желание, не само физическото привличане, него също, да. Но нека тя да усети, че колкото физически я харесваш, толкова и личността. Тя има някои достоинства, Лаура, нали? И те за тебе трябва да са изключително скъпи. Добре, но ако не съм сигурен, тогава какво да я питам ли дали ме е разбрал? Добре, чакай. Лаура, нали има някакви качества? Тя притежава някакви качества. Да, естествено. Кои са те? Да, много са. Например? Тя е съвестна, тя е подредена. Чакай, подредена. Тя е твоята секретарка подредена, ама ти не искаш да живееш с нея, нали? Разбира се. Добре, какво притежава Лаура, което твоята секретарка не притежава? Че ми е съпруга, секретарката ми не е очевидно. Добре, какво притежава Лаура? Какво е това нещо, което тя притежава? Какво е това? Кажи, какво има в нея? Лаура има нещо, в нея има нещо, което е... Какво? По-така! Браво! Мислех, че никога няма да се досетиш. Ето това по-така, това е разковничето. Тук е същността. Айде, взе си изпита с отличен, сега може да разпишеш, давай. Чакай малко момент. Какво?
Виж, изчакай, ама имам чувството, че ти от известно време ми говориш някакви изгъзици. Не бе, опитвам се с всичките си познания да ти помогна. Само че дето не ми помагаш. Виж, искам да ида при Лаура, да приложа всичките неща, които твърдиш, че умееш и да съм сигурен, че ще сработят. Не искам клишета, не искам философии, искам практически решения. Искам истината. Искам, система, метод и докато аз съответно не получа метод, ти няма да получиш парите. Истината значи, а? Да. Те види. Добре, стига съм се правил на маймуна. Истината е, че няма метод, няма система. Мога да застанеш на челна стойка, ако искаш, успеваемо с нулева. Наясно съм, че няма да получа парите и ти там каквото имаш да правиш. Виж сега, аз имам среща в друга банка. След малко, така че от мене довиждане. Хайде. Как така няма метод? Поне на мене не ми е известно нищо, което може да ти помогне. По дяволите, искаш да ми кажеш, че всичките тези братовежи са били... Какво? Мамка! Да, точно така, мамка са. Хайде, чао. Не, той никъде няма да ходиш. Тя ме напуска поради твоя вина. Айде, чаква. Ти си виновен и ако не беше ти, тя нямаше да... Какво? Обади се, кажи, че ти си виновен, че цялата тази бъркотия е заради теб. Добре да й се обадя, ама като какъв да й се обадя? Тя те знае кой си, нали? Цялата тази бъркотия започна с твоя кредит. Ще й кажеш, че ти си виновен, че аз съм и мъж за Бога! Виж какво? Да ме караш да звъня на жена ти, това си определено... Нямам нищо против, само че това няма да е в твоя полза, казвам ти го. Не знам като какъв, не знам. Какво ще е в моя полза? Кажи ми какво? Виж, в момента животът ми се разпада, не знам какво да сторя, но искам да предприема някакви действия, ама не знам как. Виж, само тебе си има. Съжалявам. Довиждане. Ако и се обадиш, ще ти дам парите. Да й се обадя, да й кажа, че съм виновен. Това ли искаш? Да, това. И ще ми дадеш парите? Да. Добре, айде ще се обадя. Хубаво. Не, чакай малко, то така няма да стане. Тя на мен не ми вдига. Обади се от твоя мобилен. Няма мобилен. Кой няма мобилен? Казах ти, отрязаха ме. Изнемогвам вече, даже да си давам едната стая под наем. Чакай малко, ще потърся от някъде. Берта, моля те, дай си телефона. Така. Обаждаш и се, казваш и точно така, че ти си виновен и така нататък и така нататък. Ало? Здравейте. Вие не ме познавате, предполагам. Онзи ден бях в банката при вашия съпруг и може би знаете, аз казвам се Антони. Да, Антони Висенс, да, точно. Приятно ми и на мен. Исках да ви кажа, че... Всъщност, да, може би е по-правилно така. Кога? Сега в 12? Не, нямам ангажименти. Да. Къде? У вас ли? Улица Сакраменто, 143. Вход, трети етаж, трети. Да, добре. Ами, хайде, до скоро. Какво направи ти? Ами, оговорихме се. Оговорихте се? Ами, да. Аз ще й съобщя. Лично. Нали лично е по-добре, а? Не е по-добре. Напротив, много по-зле е. Тя така ми вкъщи на среща, аз ти казах, че ти искаш да я прелъстиш и ти... Аз няма да я прелъстявам. Аз откъде да знам, нали те видях колко те бива да отказваш. Тя само да намекне и ти веднага. Не, обади се пак. Това не може. Кажи, че 12 часа е най-удобният час за теб. Кажи, че си забравил, че имаш час при лекаря, при уролога, за простатата, защото не ти става. Не, абсурд. Напротив, сега ще се обадиш на уролога. Аз жени ме лъжа. Не. Ти си напълно искрен. Да. Само да ги хванеш за ръцете, да ги погледнеш в очите и жените разтварят крака.
Заклевам ти се. Аз си пипнал жена ми, аз си я хванал за ръчичките, аз я погледнал в очите. Ще хвана твоите ръчички и ще ти клъцна и 10 пръстенца! Добре. Единственото нещо, което възнамерявам да направя, е да я убедя, че онзи ден е било отчаян опит да взема парите в банка. Игра в банка. Нищо не бих сторил, нали, против нея за пари. Ще й кажа, Лаура, твоя съпруг е безнадежно влюбен в теб. Той е толкова влюбен и аз напълно го разбирам, че очи като твоите повече няма да го погледнат. Ти, копеле такова? Какво бе? Никога не съм ми казвал подобно нещо. Чакай, какво каза? Че всеки на мое място би умрял, ако не го поглеждат или всеки... Не, всеки би се смразил или... Не, всеки би застинал, ако не го гледат. Как беше това? Това за учители? Да! Горе-доле така е. Няма да ходиш при жена ми. Аз съм този, дето трябва да й казва тези неща и ще ти попреча да знаеш с добро или с лошо. Той има един начин да ми попречиш. Подпиши ми молбата и никъде няма да ходя. О, божичко, наистина ти го изгледаш. Чакай малко. От друга страна, като се замисля, нашите отношения така прераснаха малко в повече от приятелство. Ако отида при нея, а няма да ходя, защото ти обеща да ми разпишеш молбата. Но ако отида и се случи нещо между мен и нея, аз мога спокойно да я изоставя, тя ще разбере, че е лъжа и тя веднага ще се върне при теб. Чакай малко. Да видим дали правилно те разбирам. Искаш да ми кажеш, че ако я прекараш, а после я изоставиш, тя ще осъзнае, че аз я обичам истински, така ли? От раз го хвана. Искаш да ми кажеш, че единственият начин да върна жена си е тя да спи, че ти да спиш с нея? Нали искаше техника, бе? Тая е безпогрешна. Ама това е! Не мога. Аз съм и мъж, как очакваш да го одобря? Ясно, бе. И аз как да разсъждавам на това място по същия начин. Съвсем същия. Виж, караме си по стария. Ти разписваш, аз не отивам, всичко е наред. Обаче, и аз си задай въпрос. Наистина ли искам да върна жена си? Така на висок глас го задай. Разбира се, че искам да си я върна. Не бе, не питай мене, задай си въпроса. Искам ли да върна жена си? Искам ли да върна жена си? Аз сега се отговори на висок глас. Нали ти отговорих току-що? Естествено, че искам, ама не така! Твоя воля, ти решаваш. Не знам защо още се занимавам с тебе, наистина. Ако не се прибере после при тебе, ти връщам парите. Какви пари ще ми връщаш пъти? От кредита, бе, как? Какво ще кажеш? Действаме ли? Айде. Нали ще си внимателен с нея? Като списано яйце. Не, аз не съм добре! Не съм добре! Айде, бе! Изобщо! Напълно съм откачил! Ще останете доволни и двамата, да знаеш. Взимаш правилното решение. Мъркни! Да не говори повече! Кой е екземпляр за мен? Този! Айде тръгвай преди да съм размислил. Как беше? Улица Сакраменто 143? Вход 3, етаж 3. Да, 43, така ще го запомня. Хайде, може да не се виждаме повече. Зависи. Да, зависи. И благодаря за... Айде марш от тука! Берта, човекът, който беше тук преди мене, преди малко при мене, тръгна ли си? Боже Господи, какво направих?
Казвам ти, точно така стана. Отивам аз. Тя ме чака на вратата, отваря вратата, влизам аз. Трапезарята, ето ли, там масата с дивана. И ми показва да започна да се събличам. Викам си, бре, Антони, провървя ти как гладко тръгна, викам, щом го искаш и го дам, бе. Почвам аз да се събличам, свалям ризата, свалям панталона, оставам по гащи и чорапи. И тя ми прави така, задръж. Викам, какво път стана сега? И като ме почна с секирата. Защо не съм се погледнал от външния вид? Как си мислила, че щяла да легна с първия срещнат? Съм си мислил аз. Да съм се погледнал в огледалото, да съм си видял нефелния вид. Да съм се видял какъв съм шебек смотан. Шебек? Да, шебек, чучело, негодяй. Ма как ли не ме нарече? Значи на 2 часа, човече, не знаех на кой свят съм. Тази жена така ме вика. Там, зъз нас от вие палите ли парно тази къща? Съвсем леко е. Лаура не обича, защото казва, че е изсушавало въздух. Или нещо такова. Какъв въздух, бе? Той въздух не остана, бе. Та като ме почна. Мале, сточилката през коридора, през вратата навънка по гащи. Чакай, изгонила те навън по гащи? Да. Зъз нас отвънка, натирен, нахокан. Добре, че по едно време се смени от мене. Фърли ми дрехите в лицето. И аз какво да направя? Бързо се обличам. Веднага идвам да ти кажа какво стана. Значи не сте. Не, бе! Нищо не сте. Нищичко. Честно те питам. Ако искаш, обадиш. Как ще се обадате? Тя не ти го вдига. Тя и да ми вдигаше, няма... Виж, тя дори да ми вдига, това ще означава, че я подлагам под съмнение и... Да. Ама чакай, при тези обстоятелства аз веднага спирам кредита. Чакай. Независимо от обстоятелствата, все пак стигнахме до много добро нещо. Виж сега, щом Лаура отказва изневяра с мене. За мене говорим. Щом отказва изневяра, значи все пак е влюбена. И в най-скоро време ще се съберете. Сигурен ли си? Независимо от това, че не се получиха нещата, Лаура осъзна, че е влюбена. И ако не е влюбена в тебе, то тогава в кой, бе? WhatsApp. Сина ми. На кой е нужно това WhatsApp, бе? Татко, помогни. Какво има лошо в старото? Получих съобщение. WhatsApp. Какво? Чакай малко. Ще сложа пианото в моята стая. Пианото? Да, така изглежда. Ще ме търсят в неговата стая. То в трапезарията не може между дивана и масата. Какво? Пианото ли? Опа! Чакай пък ти какви ги говориш. Бе, виж, тате, мен не ме интересува, че с мама се разделят и че той излиза с мама. Ма чакай, какви ти плешни това, бе, те? Пианото. Музикантите много се котират. Може да ти се падат някакви, ама все пак музиканти са. Леле, майко. Чакай, ти какви ги говориш? Айде, бе, тате, моля ти се, кажи му, плиз. Брат ти е. Да, брат ти е. Спокойно, бе. Нищо лошо не се е случило, бе. Ще дойдеш при мене, бе. Най-ме символичен. Няма машина около връзното на 20 минути и път от центъра, бе. Няма газов бутон, газова печка. Спокойно, бе. Хей, Грегори, да, с тия пари не виждам пречка, ще спретнем и хубав ремонт, ще смениме душа си. Грегори, ако дадат ме 20 бона, 20 000, какво ще кажеш?